Все по-често пациентите във Видерм търсят вас за фейслифт. Разкажете ни повече за фейслифта като цяло. Фейслифта е процедура, която е подходяща за различни възрасти, както за мъже, така и за жени. С тази процедура се цели корекция и лифтиране на кожата в зоните на лицето и на шията. В нашия екип имаме прекрасни специалисти, които смятам, че извършваме тази процедура по изключително сполучлив метод, а именно това е дълбокия фейслифт или така наречения Deep Plane Facelift, при който корекцията цели постигането не само на добри, но и дългосрочни резултати. Какво се повдига с този фейслифт? Може да ни визуализирате вие на вашето лице? При фейслифта всъщност имаме разрез, който върви в зоната на косата, в зоната на бакенбарда, ако така можем да кажем при мъжете. Съответно в зоната непосредствено пред ухото, под ухото и зад ухото. Този разрез естествено може да има различна дължина, в зависимост от това дали целим корекция в зоната на лицето само или в зоната на лицето и шията. Областите, които коригираме при един фейслифт, са съответно зоната на лицето, при което се повдига средна и долна трета на лицето, и естествено зоната на шията, при която се получава много по-добър контур. Но за да може крайният резултат да бъде дълготраен във времето, съответно при тези пациенти се използва така наречения Deep Plane Facelift, при който се разчита на тъкан, която се нарича SMAS, или това е съединително-тъканния слой в зоната на лицето, който ни дава всъщност основната структурна промяна. Какви са обаче различните видове фейслифт? Тъй като фейслифт е твърде обширно понятие, може да ни разкажете по-детайлно? Има и за челото, за очите, за веждите. Правят ли се на различни зони или винаги задължително е цялото лице? Много е важна всъщност правилната оценка на конкретния проблем, с който пациентът идва при нас. Дали той търси изолирано решение на определена зона от лицето или търси цялостна промяна и подмладяване цялостно на лицето. В този аспект бихме могли да кажем, че съществува така наречения браулифт. При браулифта имаме един малък разрез, който е скрит в зоната на косата, и с браулифта може да се постигне повдигане в зоната на челото и в зоната на веждите. Това е процедура, която е подходяща дори за млади пациенти, при които имаме птоза в зоната на веждата, която натиска надолу окото и понякога създава чувството за умора, тежест, и много често тези пациенти дори смятат, че имат излишна кожа на клепача, а проблема е другаде. Така че от изключително важно значение е оценката отново в този случай. Една от любимите ми процедури, която набира все повече популярност, е така нареченият темпорален лифт, при който имаме малък разрез в зоната непосредствено на границата с косата, и чрез този малък разрез ние можем едновременно да повдигнем зоната на веждите, да отворим ъгъла на окото, да осигурим един лифтинг в средна трета на лицето, т.е. да се получи лифтиране и опора както на долния клепач, така и на назолабиалната гънка. И не на последно място, индиректно може да се повлияе всъщност и зоната на така наречения булдог с лифтиране дори в тази зона. И с един много малък разрез, всъщност ние можем да постигнем много сериозни промени по лицето на пациента, които да осигурят дългосрочно подмладяване в тази зона. Други по-специфични процедури са така наречения lip lift, който е подходящ за дами, при които имаме по-голяма дистанция между базата на носа и съответно горната устна. Тази процедура ни дава скъсяване на тази дистанция и съответно по-младежки вид. Не на последно място, с тази процедура, освен лифтиране на горната устна, все пак се постига дори и подобряване в обема на горната устна, което е един като естествен филър в зоната, което е много подмладяваща интервенция и на която пациентите все по-често търсят в днешно време като интервенция. Тя е всъщност никак не проста интервенция, то в нашата сфера не бих казал, че има лесна интервенция. Лесна е, когато според мен човек няма достатъчно опит, но с опита разбираш, че нещата са в детайла естествено. Така че тази интервенция, така наречения Bullhorn Lift или Lip Lift, е процедура, която е изключително детайлна
и трябва да се извърши с сериозна прецизност, така че да се получат нещата много добре. Белега е скрит в основата на носа. Специално отношение към този белег трябва да се обърне по начин, по който той да се фиксира към по-дълбоки тъкани, за да може да не мигрира надолу след това, да остане в базата на носа. Също специфична процедура, която не толкова често е позната, е евертирането или пък, как да го кажем, показването на по-голяма част от долната устна, при която се прави един разрез по ръба на долната устна. Той става невидим, защото невидим е спекулативно казано, но много слабо видим белег има. И всъщност по този начин се обръща долната устна и на нея също и се придава обем. Така че това са по-специфични процедури, които намират широко приложение, при които нашите пациенти са много доволни. Естествено, оптималните резултати се получават, когато се комбинират различни техники и резултати. Не на последно място трябва да кажем, че не всеки е готов да се подложи на оперативна интервенция, затова пък имаме процедурите от на порядъка на FaceTite и Morpheus, които също лифтират кожата на лицето и на шията. Казвате, че може да се комбинира, т.е. има ли някаква конкретна комбинация, която трябва да се гони или винаги е зависимост от пациента? Няма как всеки един пациент да бъде шаблон, върху който ние да използваме всички възможни техники или просто решили сме, че това е добра комбинация при един пациент, нека да я направим и при другия. Трябва да знаем дали този пациент има нужда от тази интервенция, какво го притеснява по лицето и ние да бъдем оптимално полезни да му предложим различни варианти и съответно различна степен на подобрение в зависимост от тези варианти. Тоест пациентът и лекаря са хората, които трябва да подберат правилно процедурите. Темпоралният лифт може да се комбинира с цялостен фейслифт, може да се комбинира с лип-лифт, с процедури за долната устна. Всички тези интервенции могат да се комбинират също с липофилинг в различни зони от лицето, така че комбинациите са множество различни възможни варианти. На мен лично в последно време една от любимите ми интервенции всъщност е именно темпоралният лифт. В нашия екип аз извършвам тази интервенция, също така доктор Димитров, който има много голям опит в процедурите на лице, я извършва също с голям успех и неговите пациенти също са много щастливи от крайния резултат, но аз лично за себе си съм изключително щастлив от резултатите, които постигам с тази процедура. Това ви е фаворит? Ами да. Да, в интерес на истината, в началото, когато започнах да извършвам темпоралния лифт, не очаквах да успяваме да постигаме чак толкова сериозна промяна и подмладяване, но ефектът е поразителен. Колко време е възстановяването темпоралния лифт? Всичко е строго индивидуално, защото пациентите обикновено питат колко време ще съм син, колко време ще съм подута и така нататък. Колко време ще имам ток, кога ще мога да съм пред хора да излезна. По-сериозното възстановяване е 5 до 7 дни. Естествено всичко е строго индивидуално. Ние имаме определен протокол по отношение на профилактика с различни медикаменти, с които ускоряваме след това възстановяването. Естествено в нашата клиника, ако е необходимо и по-трудно върват нещата с възстановяването при конкретния пациент, имаме барокамера, която е изключително показана заради хипероксигенацията. По този начин достига повече кислород до тъканите. Едно от предимствата, които смея да твърда, че нашата клиника може да предостави на своите пациенти, то е комплексното обслужване. Тоест, тук при нас пациента не губи контакт с лекаря. От консултацията до месеци, понякога и години след неговата интервенция, проследяването продължава и ние се опитваме да бъдем полезни. Много са важни процедурите за поддръжка след това. Обикновено въпросът е колко време ще трае крайния резултат от извършената интервенция. Ние можем да променим нещата в момента. Тоест, ние можем да върнем нещата назад във времето с процедурата, която сме избрали за подмладяване. Дали тя ще е фейслифт, темпорален лифт, броу лифт, лип лифт или така наречения булхорн лифт, или която и да е от тези интервенции, не можем да спрем времето. Тоест, процесите на стареене продължават. И от тази гледна точка изключително важна е подкрепата, която ние получаваме от специалистите, които имаме в дерматологичния сектор, които след това поддържат нашите постигнати резултати, а понякога ги подобряват дори с извършването от тях интервенции, било то лазерни процедури, било то инжекционни процедури.